Добър ден, добра вечер, кога и да сте, кога и да сте? Добър ден, днеска, защо добър ден не е добър ден, добър вечер, вече го снимало. Хвала на views, ще ги събраме от Давид, че събираме views от другите, молим ги да ни дадат views. Молвам ги се. Дай ни views, дай ни views. Ама, не, сайта subscribe сега, гляло луи, гляло и 200 луи, гляд, 80 subscribe, па срамота е врат. Па и некой лайк удрите да му давам. Шо бе? Ступаниц. Днес кога имаме първи гостин, ще го имаме и ще си изгуби епизодата. Падна ми от джеб. Ама и си изгуби негде. Първият гостин сега официално е втор. Само да се осигурам дали работи микрофона, не пада и спадне вай подкаст. Опичко ватър да отиде за джаве. Не бе, добър, добър. Добър е подкаст. Представи си, отинете за другото. Представи си. Е, пада да се представам по втор път, затова ще първи път, път нищо не биде. Аз съм Яков Траянов, 24 години, още малко ки бидаме на четвъртина век, за отприлика 2 месеца. Имам завършено психология, другар съм со Христи и Суперо доста време. За жал, може да кажа, доста време. Защо за жал? Ке открием една тъмна подкаст, защо има, защо да се сбори. Да, па така? Може да кажем, дека имаме поминато, па не много, ама имаме доволно работи поминато заедно за... Не, по-точно яйти. Яйти. Яйти, така. По-дълго време ли се знае? Така ми, да, да, заеми се по-дълго време. Яйти ще се знае. Е, въдаш, я се знам сове, брат, дам, дам. От кога бе се знаете? От пето дали? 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 Това ще се сегавам на дешавката. С ножа? С ножа. Христе, ти знаеш за тази шапка? Това не го ставаме за народен подкаст, не? Не, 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 може да се каже това. Влазава подкаст, кърваст. Кие ти има? Знаеш го? Сериозно. Знам го, имам и слушната приказната. Ама че, дали я знаеш цялата дешавка какво се деси? Брат, чекай само да кажем нещо. Замисли си, ние ви работи, че сме си разкажували, нали, какво сте се запознали вон, ти со него, со мене, со Мартин Тонев. Не ги спомнял спомнувайте. Добре, тъй не е другарче шо. Па нека да добия на камера. Добре, да. Па добре технички, не е на камера, зад микрофона. Ние ти работи, че сме си ги разкажували помегу себе и сега други луги ке го слушат той и ке не гледат хубаво разкажували. И ке не джаджат. Той никога ще сега не съм си помислил да как и седе се, брат. Ке се обидам, шо е можно по-ахи работи да цензури. Не бе, кажеш свободно, свободно кажеш сега. Не, тама си за тази дешавка, това е легендарна дешавка. Аз ке се разплакал, бе, брат. Верувай, ке се разплакаш, кой ке слушнеш каква беше дешавката от пето отделение. Христе, не знам ви от кога се знаете, ама Христе от пето отделение, я от кого знам, него беше малко по-така по... Кажи ми, дебел, дебел. Елегантно препълнят да кажем сега, да не биде дебел, да не биде толкова сега. Не те вредим тук, аз само кажу, дека беше елегантно препълнят. Пази си, шо сбориш. Извини. Да шо се пази. Дешавката беше точно, Христе нещо на мене ми се закънулише, да ги теме тепа. Слушна, а и на предходния подкаст слушна ти косио тепал, да, така да. Боя още един доказ на Христа. Да, но смо тепал, да, реал. Е, пълно разкажила предходния подкаст. А, не си кажеш. Какво бе си, какво си ти ги, ще ги викам тук, си да правим си. Ако си ти отопал. Сега запроши се, запроши се, чим си. Абе, ако е било малото, дефинитивно не стърло. Я не ни беше умалото. Бело различни смени. Сега Христо мене ми се закънува, че нещо ките тепа моя волана. И я викнава моя другар Лоренцо. Викам така и така, Христо виках да ке ме тепа. Лоренцо, мафия боси. Ей, лахи еду ту ю, лахи еду. И он вика, он още от тогава ми беше на мене, значи стварно лоялен, верен до смърт. И вика, кой, ти ми е медали ке те тепа. И сърднуваме се со Христо, я беше со Лоренцо и Христо давай от тази страна. От кога ще трябва? Лоренцо, Лоренцо, пето отделение, дечурли. Лоренцо, брат, знаеш какво ми се къде на Христо? Извади нож, ама не, не нож, тук, когато ти от ноктерицата ще се бъде. Имаше ти, имаше ти Swiss knife, шо са, ще има лъжица. Не беше ни Swiss knife, не беше ни Swiss knife, то буквално не ни сечеше, такова тапо беше. Вики, му се закънулиш на моя другар. И от тогава е Христо другари ста, да, изгледа и сплаши се от тази нож. Не, то да, ма знаеш какво направя? Съм паметен IQ на 400. Врагам се назад и викам, добър, добър, и врагам се назад там 10. Чекай ли почава с камък да ги мазам. И от тогава си мазаме, ние може да имаме добра тактика, ама Христо има още по-добра тактика. И си викаме, if you can't win them, какво беше, if you can't...
Добре. Това е исто какво шах да играеш. Па да. На военното поле. Да, само що Христа беше очигледно по-паметни играч и успява да не мая сокаминга. Ние бяме само с един нож от ноктерица оставя. Направил ви чекмейт. Чак Норис ви направи. Чак Норис. Чак и чак. Чак Норис. Брат, на тебе и аз ВК те прашам. Кой ти е умилен филм? Умилен филм. Умилен филм. Той е тежко праши, а може да ти кажа кой ми е един от умилените филми. От ти по-рано да ми го фалеше много филма The Big Lebowski. Да, гледай сега. И стварно много добър филм, аз го загледа. Big Lebowski е култ класик. Да, дефинитивно. Той е, значи, оно култен филм. Мегато, ако сбораме за умилени филмови, можем да кажем дека дефинитивно един от топ 5-те умилени филмови шуми и 1917. Не знам дали би имате гледане. Слушай, тази филм? Тая филм за Първата светска война, какво ще вики, 1917, какво шо е. Мегато, интересно, тук е филм уникатното е то, що целият филм от почеток до край е сниман като one shot. Значи, и няма кац. Чути... Да, технически има кац, ама те кац са направени да не се познават толкова. И целият филм сат и 40 минути трае и спада како една дълга секвенца дай. А що жанра? Драма, авантура, така нещо. Mm-hmm. Така дефинитивно всеки, който обожава филма, би го препоръчал тай да го гледа, затова що е мастер. На мен най-умелен филм е Fight Club. Предпоследен си да кажа. Fight Club партия, имам гледано над 10 напада. Веро. Я, въобще един доказ, дека Христо е бил були, кой е бил млад. Кой ти да, не, не, беше, гледай, напред към после кажа, беше булид, фактически, тепаваме. И после я почава тепа и после да се надава тепа. Почнава да се плаши си тук. Изнервира се един ден и кажа, доста ми е. Да, буквално, без заманци. И оди ти на ваки да видиш. Сега ги, ти ли ме не кебе тепаш, аз съм по-дъгал яхите тепам. Оди. Сега ще се пращам, ти дам дека работиш локално село село. Да. Може на микрофона да кажеш кога напред, кога почиваш емисията или кога дойдеш на таквото, само да го слуша той и да го слуша това на подкаст, кога забориш на микрофон. И нека пишете в коментарите дали е добро. Да, и ставите лайк и сабскрайб. Е, па всяко емисия почуваш ВК, кога се меня, фактически има... Това, коя е процедура? Обясни ми първо процедурата, гледаш какво ще правят и после толкова почнеш, сега. Окей, да, значи всяко процедура фактически беше иста. Почнува се първо с най-първо нещо. Имахме ние пояси, така значи първо поясите бяха от 7 до 10 саато са байле, от 10 до 2, от 2 до 6 и от 6 до 9 бяха поясите. И сега фактически секошко се мене поясо. А шо е почна, поясите е период, от който се отреден водител или отреден водител от тай период. Да речем от 7 до 10 са едни водители, от 10 до 2 са други. Той е фактически пояс. А колко време работиш на работа? Колко ти е работното време? Работното време мен беше 7 до 8 саата, значи не имаше точно дефинирано, ама 4 саата мора да са му емисия. И останатите 3 или 4 саата имаше вежби, защото работеше с човек, кой ще ги обучува буквално водителите у Загреб, който водят, мислам, ако не се лажа, мислам дека беше Антена 5 радио или Антена Загреб, така нещо беше. Не ми тъкнува точно, ама знам дека се работуваше с големи фаци, с големи ликови. И он мене ме обучуваше какво трябва да улезе му емисия, какво трябва да я водам емисията, що смеям да кажа му емисия, що не смеям да кажа му емисия, какво да го кажем, какво да не го кажем. И можем да кажем дека дефинитивно тай човек доста ме научи. Ама той мисля, тъй работеше около село село или това е школа да ви учи? Оле го плакия да ви учи или не? Он работеше за канал 7-7, не конкретно само за канал 7-7, защото на него то му беше професията. Он обучуваше водители, он обучуваше радиоводители. И пошо беше хрват, не беше тука, не обучуваше онлайн. И всеки Шимов буквално имаше какво домашни задачи, що смеем да ги завършиме, що мора да ги завършиме, и просто он не преслуша. И слушам, пример. Беше то, ако изгледа дека е доста лесно да се води радиоемисия, ама уствари е много по-тежко, отколко ще изгледа. Не ми тежко вода оправя. Верувам. Тя, например, в подкасто е по-друго, затова ще воде по-лабаво. По-лагано. Да, по-лагано. Ама радиоемисия... Домашна атмосфера си. И да. Кай мен е дома. Това е нещо най-лагано, защото може и да си заспивам тук, да си изпружам. Ама не, радиоемисията е друго, затова ще си уживо си. И там не можеш да се поправиш. Точно си окажал, кажал си го или ки импровизираш връз база на това, или ке продължиш с другото. Затова беше малко по-характеристично, да кажем. Затова, що мораше да биде
строго по правила и прописи там, но няма, има просто за грешки, ама грешките по можност да ги импровизираш, за да не изпадне дека се случнала, дека се случнали тия грешки. Ама да, Кълшо викаше за Урабио Поясо, е, секогаш беше, секогаш кога е да почнуваше нов водител или нови водители, първо нещо. Първо нещо, с шо мора да я почнеш емисията е с временска прогноза. Значи така започваш, пример. Че ти то на Сабан ли го правиш? Кога ти беше на тебе? Ти от колко сато до колко сато беше? Мене първи пояс ми беше от 10 до 2 сато, фактически той е предплътне. С една колежка беше Ангела и после това се разделиме, затоа ще она го водеше пояса от 10 до 2, я го водеше пояса от 2 до 6 сато и си беше посебно сам. Ама златното правило на почнуване на емисия кай нас барен беше, всеко ще се почнува с временска прогноза. Значи, сега път, няма разлика от шо, не е важно кой е сато дено. Не е важно кой сато дено, не е важно кой е бил, шо е бил, какво е бил. Кладоваген нов водител. Първо нещо, що се започнува с временска прогноза. И то ми беше най... Още како дете, я така замислуваш, той беше най-радиски дел. Always take the weather. Where you go. Always take the weather. Which не беше дозволено да пея му емисията. То ми беше златно правило. Що и да правиш? Немой да пееш у емисия. Сакаме да привлечем слушатели, не да отбиеме слушатели. И кога и да започнеш... Кой започнеш емисията само. И добър ден, еве денеска времето в Македония не очекува умерено топло време со температури от 16 до 17 степени еве овде в Битола имаме, потоа нещо по-ладно со 15 до 16 степени во Скопје и доста по-ладно време во Штип со 13 степени и толку. Дејам, толку. Oh my god, the weather man. Никој не шлакаше раци, бе. It's the weather man. Ама прилика толку беше периода за кажување на време, да речеме 20 до 40 секунди от прилико просек беше, толкова повеќе не треба да се задржуваш на времето. После времето идеа вести, шо не ги кажуваше, а то си бя предходно снимани вести, и после вестите имавме нещо, шо се вика 3 element break. Шо е то? То 3 element break е како светото тройство радиото. 3 element break, кажуваш 3 работи, со кои шо го привлекуваш вниманието на слушател. Не е важно шо е. Най-често беше, пример да речем, или саато го кажуваш, или па може да се навърнеш на температурата, ама у еден град, да речем, или генералната температура на Македония и наява на песна. Наява на песна, шо ки следа, или наредните 2-3 песни, шо ки следа. Карикирам ти, во е како генерално от прилика, шо може да бият три работи. Може да бият много други работи, ама секојаш можеш да кажеш три работи различни, со кои шо ке привлечеш вниманието на слушател. То беше како светото тројство, и оче нашо радио. И е напрашен, имаше, нели, у Кална Седно има на Вибер групата да пишува дека има радари. Да. Пишуват ли луги или само около... Некој път си мисля какво, стварно ли пишуват луги? Или вие само измислуват? Или стварно има групата луги, ще пишуват дека са радари? Пишуват, да, пишуват доста. То не ли е легал? Я мисляше... Не, озбилно, я мисляше дека е... Не нелегално, а дека не смее тоа да се прави. Ама ствари целта на тоа е... да се сголеме свеста, како пример, да се... с големе свеста кај возачите да се намаля на патока и шовоз. Например, ние немаше да кажеме точно таму и таму, на тај пат, на тај километр, кај тај знак дека има радар. Не, тук ние ќе кажеме, пример, ајде да речеме от Штип до Свети Николе, нека да има радар. Ние ќе кажеме на релација от Штип до Свети Николе. Нема да кажеме точно кај. Ако ни кажат на нас точно кај ни е радаро, ние не смееме да кажеме каде е точно. За сите шо возат от Штип до Свети Николе, да возат со намалена брзина. То беше со цел да се сголеми безбедността на патиштата. Вау! И то, плюс ни стигнува извещај от полицията, кај шо, баш така беше, на релација, от тај до тај пат, има радар контрола. Не ни кажува точно кај, от таму до таму, кажете дека има, за фактички по-голем дел от пато да се обземе, да не бие само, е, минаме полицията, ај сега па-брзо ке возиме тук, на подлага релација да возат со по-мала брзина. А мора ли цело време да збореш као сите 8 саата да ги збореш ти на радиото или 4 саата те снимат и после го повтарят исто? Не снимат, затоа што у емисията ми беше 4 саата. И от тия 4 саата беше се уживо, нема снимање там. Значи сега шо кажеш се уживо. Ама от тия 4 саата имавме секвенции ние шо ги викаме. Пример, от 10, ајде да речем от периода, я шо беше от 2 до 6.
От 2 до 3 имаш една секвенция. От 3 до 4, друга от 4 до 5, трета от 5 до 6, четвърта секвенция. И сега у всяка секвенция си имаше посебно, како, айде да ги наречем, како извадоци, що трябваше да следат. Пример, на почеток на саат, на средина на саат и на край на саат. Обавезно има вести. Секогаш имаше вести. Времето се кажуваше на почетоку на емисията. Вестите фактически одеа почетоку и средината, затоа што крај и почетоку се исти. И измегу почетоку на саато и пола саато, што се вести. Да ти кажам, право изгубивам што на почетоку. Едноставно, ајки прво едноставно да кажам. Има една саат секвенция. Таа една саат секвенция имаш два пати вести, два пати радар и измегу три до четири пати реклами. Така да речем, кое шо и да две песни. Шо те натера да бидиш, мислам да можеш да работиш како... Кои вика ти е, шо работи у радиот? Ти не си толкова дециран. Водители. Не си толкова дециран. Водители. Шо те натера да бидиш водител, брат? Чак Мак. Па, я... Чак Норис да бидиш. Чак Норис да бидиш. Ама чекай. Так, значи, ти ко се даде откъс от работата? Добро. Или ти сподия, не знам, че да си. Даде си отказ, ясно. Добро. Тебе па те пущава на радио? Колко ще се сегявам, барен последните да. Неколко дена, па го пущава на радио. Да, да. Па му го слуша то неговото бао гласче. Не, без зон си е цел време, ако се още работа на три по салати, слушам го Яков. Овай ми е другар! И чат пат, се колази от две масло. Чекай, ма, ти толкова време си возил на тази пата, никой не си пишал дали има радар или нещо. Не мога да е радар, нещо било, що се дешава на пата. Що се дешава от пата, я прекопато работиш. Работиш и шо? Върто друга страна, на 500 метра работим с околата, шо отиш? От 500 метра. Не, има на скучи си кажеш, ще си кажеш, проверим, има гужва там, не минете от там, има поймен е абсолютно кайка, не минете от там. Как се случвам да пишу? Да видяла вълът у бригалница. Имаше с рибар доли у бригалница. Али е. Да, извини, шо ти беше прашен? А, дека ми има още на радио. Да. Па да, имаш, а то беа реклами, шо имаше предходно я снимано. И ти реклами като одат сега, без разлика дали са му радиото или не, то се реклами, шо едноставно мъщерията си го потражил и си одат. И може да си одат още месеци или години, зависи сега там какво... Да, ама твоя глас дали се плаке? И ако не си на работа? Па не, мене ми плаки за рекламите. Я направиш рекламата, платят ми толкова моята работа. Плат, кой ти плати за рекламата? На тебе ти платят директно за рекламата? Не, не, директно. Само плат. Не директно. Като пример, имам снимано една реклама и на платата ще я добивам плюс бонус. А, от реклама? Да, от реклама. Плюс отреден бонус за рекламата добивам. И така да не е важно, можно е, има някои реклами шо, и со месеци, може и со години ще ке ладат. Години и години. Години и години го назад. Яков, ти лакай, имаш ли нещо да изявиш или я да те прашувам, още праша ги? Онака е некоя интересна тема. После... Самоубийство. Реклама. Върнаваме се после рекламата. Седни си там, бабе, шо пъти. Промени позиция. Шо е сумен работа? Шо е сумен работа? Не, запракавам се, сакаш. Шо сакаш прави, брат? Шо сакаш прави, брат? Кой дека и шо? Абе, шо сега ще правим? Не, че извини, мога да кажем едно нещо, ама много се усекам по-честен, шо го смените вега студиото тук за мене. Пошо, не ли бете на фотелите си, аз сме тук малко апгрейдът на 5-7. Да, да, па от Views имаме спонсор от Мебел Views. От Simple. Шалс. Ние всякой път даме чат, пас слушаме. Чиста реклама, чиста реклама. Извини, ако сега псоро ме бил виден и да, някой потели слабонно. Някой такова секси потели. Във моментално, знаеш кои спая, ако да стоиш само така, ако сега те спонзорваци. Е, мора, брат. Мора. И брат, ти дека си роден? Да бе, праси нормално ме типа. Дека си роден, брат, защо? Усекам се като да съм на интервю, да он... На работа? Да, за Германия или Америка. Па той не те праши от... Па, добра, ама е бетер, очигледно. Не, бе, шално. Не, ме ме интересираше шо научи от радиото и дали... Хо беше пред радиото ли ти беше на, одеше на театър? Да, да, пред радиото. Пред радиото беше да. Да. Шо те интересира такви работи? Мислам... Да, тоа го мислам. Мислам, тоа го мислам. Сега да кажеш нещо в стила на явна работа? Да.
такво нещо. Е, па, още какво малко беше си такова. Що да правя, нещо ки изведам тук, изведуваш и... Интересно ми беше. И... Не, шал на страна, още какво малко беше ми голема жалба да бидам актер. А до колко време глумил театър? Па не, не беше я от театъра, тук бе ми ние аматерско драмско друштво, но... Имаше ли, шо мислиш, тебе имаше ли потенциал за да видиш аматерски драмски човек? Дали имаш потенциал да бидам аматерски драмски човек? Па я беше аматерски драмски човек. Ама да апгрейд да направиш това, левел ап. Дойдеш в Холивуд. Добре, сега не е от ОХИ. Па гледаш сега в Холивуд, не мога да значи дека има квалитетни глумци. Мислам, има си квалитетни глумци, ама не е то, не е към мерка дека... Холивуд ти е ултимативното, дека там сите добри глумци водат. Да. Холивуд е повеки комерциал, сите познати глумци са там. Реално. Брат, я сега му те прашам, браточетник, дали ти додека глумеше в твоето аматерско драмско друштво, дали имаше прилика да бацаш некоя жена? Не, сори, имаш... Ай, добра. Се слабаш. Па не. Кажа ме за това. Ти можеш да тръгнеш да ѝ прашиш, а? Какво и да, какво и да... Мора да знаеш какво да го въртам, а бето на края, па се върна на това, па се върна. Това е нищо друго. Значи аз друго нищо не спомня. Не, таман си е по шоперо, не имам гледно жена в живото, интересира се за това. А шо е то жена? Ако може да му наеме на перо женска, ке да правим шоу. Ке да правим апликации и да пракат за женски. И ги направим към дейтинг шоу. Стварно, това е добра идея за реалити шоу да направим. Ке имаш на дейтови ги и рейтиш. Елиминираме ки пукам главата. Опа, анео, ждам. Една такия бесаме и... Добро, спакаваме сега никога да бесаме и да пукам. Како вишо се бракаме, не виджено, ама го само за перо ки биде. Ке правим реалити шоу ки има. Ке го носим перо на дейтс. Не, стварно може, загаш. Да, стварно, това да имаш. Брат, сега, няма да има женски. Ке наеме нещо. Ай, ке наеме нещо. Там по прашините. Нещо за поставено. Удълбане ки приберем по чесо. Ки платим. Може. Може, защо да ме. Ки извадаме, на перо познатите, ки извадаме кредит. А, жирант. Жирант ки ме бидеш. Жирантче. Кой сега не умеем жирант? Иначе, брат, не ми отговори на прашението ли за другия подкаст ки го оставя? Не, може. Еве, за конкретно я отида, да речем, две години, кое ще беше со драмското друштво. Две години ли тера? Па, горе-долу от прилика. Па не, малце, той да нямаш две години, да глумиш от драмското и да не си... А колко пати унадявал? Колко пати унадявал за събира се да глумите? Не, сега ние имахме представа и сега тази представа... Това е представа. Е, да, представа, да. Собиранка една. Прето ти е тупал. Едно собиранка, ако ще вика перо, да речем една представа, спряваме няколко месеца, да речем. И у неделата одеме по 2-3-4 пати, зависи колко трябва, за да я спряваме представата. Ама, да се навърнам на прашението, гледам дека перо много интересира от преска, чека да ме отговоря на прашението. Не, перо, я нямаше прилика да... Тацам друга женска. Ама мислям дека дори да имаше прилика, не знам дали ке го направиш. Защо? Защо отреден период беше со женска. И добре, ще имаме за това. Няма връзка. Глумеш. Аз няма връзка. Я ако съм со една, верен съм на една. Глумеш? Не е важно дали е глумен. Сега не знам дали глуми сега или не. Не е важно дали е глумен или не. Христо. И глумеш значи, ли? Я глумам или овия, глумам? Овия устни са направени само за една жена. Со тази жена, защото съм моментално. А имаш ли сега женска? Сега моментално не. Значи отворене. Отворене дечкото за... Те и за тебе ги направи, апликации за него. А мислям дека за перо ки има повеки апликации, по-шо не по-запечен, по-дълго време. И аз съм много секси. Лага не е. Перо шо си секси човек, само трябва да поработите малко на неговите социални способности. Трябва да си ги измием завите. Възвика сам си окопа гроба. Трябва да се нашминкам, карминче, пусионче. Сега ще прашам, шо научи от драмския театър? Пак какво да глупам, очигледно. Добро, да, ама защо не продължи да
да, да е левел ап да направиш да идиш в театър. Па за това ще ние беме аматерско дружество. Па добре от аматерисо. Ама не, а беме си аматерско, като ние сами по своя си го терф. Ние после отреден период. И кой организирате представите, ако само по своя си го терф? Това ще я сега може да отидам да ви кажем, аз стори сега глуваме нещо. Па, и ги отваряме преста. Имахме конкретно... Я идеи за... Ти държи ти идеи за... Чувай си ги по-добре. Знам, шо идеи си, не мога да кажеш. Знам, шо идеи си. Не, не, не. За другия подкаст. За другия подкаст, така ще се да говорим. Ама не, имахме... Те конкретно една представа, шо я правим с друг човек. Другата представа, па самия спремаме, кое шо ние договарахме с Суеве, да речем, директор или директорката на... Дома на културата, договориме тай-тай период, ки имаме представа, ки продаваме карти, парите са картите, дело взимате вие, дело взимаме ние и такви работи. И колко напред, колко взимаш след представа? По 100 денара. Ако не е тайна, брат. Ако не е тайна, ич не взимаш. Ей, прем 100 денара. Не, мене то конкретно ми беше като хоби. Значи я не го свакеше то сериозно, работеше го за то, що го сакам. Знаеше дека няма да бие нищо сериозно, той работеше си го, но... Но деш, там, да, унищуваш го вайбо с други. Очи ми беше интересно, пошел я тази период веки беше почнат на факултета и повече се замараше с факултето. Ама в всеки случай беше интересно изкуство и не го правеше за парите, правеше го за то, що го сакаше, за то, що ми беше интересно. Ама да, в всеки случай викаш, що научи от топа, научи... Да глумам. Да глумам, да. И ако не беше някаква сериозна глума, като например дойдеш на факултет да научиш сценско движение или не знам какво, тук беше едно дешавка, нещо интересно да се дешава. Така да... Браво. Това го научи. Глумешка. Глумешка. Научи какво по-добро да го лажам, перо. А кажа ли някоя смешка? Па ви имаше. Кажи някой лик ще си изгнал. Па имаше... 3-4 сега. Имаше един лик в представата Дони Дарк. Буквално лико ми беше, трябваше селяк да глума. Ама какво си викаш? Щипски селяк? Не, нямаше име тук. Беше като директор, режисер. Я беше режисер. Я... Така ми беше улогата, режисер. А, не, не, пошло беше споредна улога. А кажи една линия там. Ей, една... Напредна линия оттам. Остално тук. Като помогли ми има 4 карточки тук. Чекай да прашам, защо мислиш дека я памтам някаква от тия линии, що бяха пред 5 години? Па ти всеко салата ли правиш линии? Не, ако една неделя, ако имахме реприза на представата, тогава и... Ние те сметаме за човек, ще много памти и ще много паметен. Гледай сега, памти паметен. Меморията с интелигенцията не са толкова повързани. Меморията с интелигенцията не са толкова повързани. Те барам и аз можем да ти потвърдам като психолог. Шо? Чек, шорче? Меморията и интелигенцията, да, дека се повързани, а не са толкова тесно повързани. Шо начи от психолог, брат, ще извърша? Имаше много интересна приказна за това, какъвто е носили някоя лудница там. Свърдек. Човек я иска... Лудница ли ти има носил? Майка му Сусабия. Шо? То стварно, шо и явка да шапка му. Ти ми го кажи много, брат. Вовеки сам си измислуваш. Ама той е за другия подкаст. Не, не. Stay tuned. Сега перо направил, къл... Нямаше саги, нямаше клади, нямаше такви работи. Ама то се, да речем, classified работи, у кое шо не можем да навлегуваме детали, ама можем да кажем дека да беме на пракса у бардовци. Що го ви кажа, бардовци почва да се смеям. Бард. Бобър. Шала на страна, ама то беше доста морбидно изкуство. Ако беше убаво изкуство, ама па беше морбидно, затоа шо у бардовци, не знам, ти не си бил, ти сигурно си бил. И аз не одам на посети там. Знам, затова те праша. Добра, рапера женска. Не, ама шал на страна... От бардовци. Шал на страна беше доста морбидно изкуство, затова ще пае болница за ментално чалендж, да ги речем. И на английски го кажа. Не ми те кажа сега на Македонска. Затова ще няма... Челенджирани! Да не биете кенсъл души четвърта епизода, да кажа аз нещо, че не трябва. Добре, айде сбора веки тогава. Челенджът. I challenge you to a duel. Челенджър с уял менталитет.
Ово не беше заебанци, ово беше... Ова беше много сериозна тема, що трябва да я правя. Отлично изкуство, не, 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 ово си беше отлично изкуство, перво ще си кажа, не, заебанци ще кажа, дека не е това беше джок за League of Legends. Така, Challenger, от Challenger най-голяма дивизия. А, то ли? Е, то, да, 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 предпусни си така това. Ти имаш ли играл някоя игричка така, от твоята младост? Поддал. Век си стар. Моята младост я доста геймаш. А още геймаш? Па да, още си геймам чат-пат. Сега нямам толкова време, ама геймам си чат-пат. Те сега почнат Deep Rock Galactic да играм. Що е да? Къцаш камени, къцаш лудрашки. Работиш како родар. Буквално, ама буквално. Я съм си казал родар да бидам. Той е целта, само що не е Майнкрафт. Ей, я Майнгра я игра много. Майнгра, Майнгра, кога да игра? Шо игра? Шо кажа да ги играеш? Майнгра. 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 О, Майнгра. Чекай, то некои към инсайд джок ли, или? Не, тоа е сега аз на лицеместо го измисли. Я много работи на лицеместо измислувам. И много се яки, ти си ти, аз съм я он. Пиши коментари за това. И ставя лайк и субскайб. Насред подкаст. Перо е као подвижен мим. Я съм подвижен... Ти шо кажеш за подкаст, брат? Шо сборам? Конкретно за вайб подкаст или подкаст като цялост шо правя? Цялост. Па добре, може и по-добро, не се лажи. Ебо, то всеки път може и по-добро. Страна, ама сега и вие сте аматери, така да. Како за аматерия е добро, како за професионалци не е като добро. После, не, ако кремене на някои подкасти, които не прашат, вие какво изкуство направихте от вашиот аматерски подкаст и ние ки кажем, па я шо памтам пред 15 години. 15 години. От ето знаеш, мушка си 10, другата година да ме викнат на някакъв такъв подкаст. Ти не замисли си, ама само си го замисли. Не, не го очекувай, не го стави то в главата како идея, само си го замисли. Шо? Веги Христо тук губе, осетто просто рига. Ами дай рек, залета. Отидов и не се вратив. Имаш едно прашене да питаш Тишко Яков. И аз, Яков, го питувам сега за това какво мислене имаш ти за Македония. Вие кои... Вие от джепа ги бава. Да, вот, буквално си вих. От джепа го изкарага на тук. Кажи нещо за Македония, за твоите татковини. Македония... Дали я сакаш ти Македония или я нейкиш? Това е едноставно прашане. Е, сега баш толкова не е едноставно. Ама не, не мора да лават длабоко само. Дали я сакаш ли я нейки? Изми. Па мислам дека всеки човек си я сака своята държава. Да, всеки човек си я сака своята държава. Фала Богу. А ти сакаш ли? Всяко никако не. Не лажи, бе. Извини, може ли да напрашим? Е любовни писми и прайки. Направи какво ви очи за ага, от Тарасто. Айде, Македония. Македонско, а? А, може ли да напрашим? Я сега тебе да напрашим. Що ти е най-убаво от Македония? Що толкова е сакаш? Добре. От все, що можеш да има в Македония, то ти е най-убаво. Така да. Добро, познавате се. Доволно е. Познавате се много по... По-мео. По-мео, по-стомао, шо би рекли ни. По-стомачето на тебе, защото си нарек си ги на Македония. Планините, природата. Да, реално. Христос е човек, що си пощува планина, природа, убави работи естетски, но не е какво ме ни как тема. Ти имаш ли отделно на някоя планина тук в Македония? Да. Дек. И шо беше причината? Шо беше причината, що отиде на планина? Да, дали добиеш човек или... Не знам, да се обеснеш. Няма, я само на една планина имам отидено. И то тук ущип на Исаро. Това е изстрелата. Планина шо е я виска, че по-високо от това няма. То повеки е рит, ама няма без. Зависи какво е. Не, тук това е рит. То не е повеки какво рит. Това е рит, то не е планина. То беше планета. На мръзка височина на Исаро. На 12 метра. 12 метра на Амърски. Ако на Маунт Еверест там изумрява луги, брат. Качува се луги. Су такова. Су ги жинила. Су хебли. Су хебли да си изкачуваш на Исаро. Побоже да си изкачуваш така су хебли, да си ставиш една маска и тъмън да изгледаш башка. Ай, дук. И то ме сега да ти ще кажа маска. Какво си помина ти за време на короната?
Ева! Тук да ми оштрафи някой дел тук у главата ти. Па чекай, за ломи трябва малко... Ай, ай, ай! Не, па малко инфляция за лекарство. Ще изявяш ти за коронското време. Димаш тук еден... Имаш, димаш... Еден кушто? Едно копия, брат. Ти го забодаш, да го изкариш и тебе кита маниш. То сега ли за време на короната, ако е било? Не сега, аз... Ама няма. Оти я седеше там, оки още той геймаше. И се смуваше на 5 минути на една цигара, с ове другар. Ама де си, реално, не беше толкова лошо, реално. Абе, чекай, той ке го оставяме, от сега ден улавяме по да го прекинуваме, ке го оставяме то, после... Шмикайното. Апликация да пратите за перо. Да, апликация пратите за перо. Омо бират. Да знаете. После шмикайното. Пратите доле. Сваро пратите апликации за перо, но най-ме женско. Ама я нейкям. Нейкям, това време изборък сак. Момето беше за короната. За короната, да. Абе. Искаме... Глед, колко беше бал, толкова беше лошо, за тоа ще пад... Ни си на работа, ни си... Ама ти пред короната шо правиш? Нищо, шо и за време на само шо за време на короната нямаше потреба, защо да усетям вина. Ама чекай, ли ще на факултет ли шо правиш? Шо правиш с живото? Да, да ще на факултет и той също правиш с живото. А ти шо правиш? Я се откажа от факултета. Видя короната, ми се край на свето. Я почина бунгири да правим. Бунгири. Бангири, бунгири. Почина бунгири да правим. А чекай, сте сериозно ли за време на короната се откажа от факултета? Не се откажа, смени го. По-после ще нещо го смени. И сега съм на правото нещо. Значи, короната е крина. Брате, доле, воля много сакам да го намравя на перо женско. Ти има завършено типо 4 факултета. Аз съм како Мики Ли. Ще се шията. Отколко много едукация, ще се побърлавев. А да ти кажа. Да кажем, стварно даваш много такова вайбско, дека веке побърлаво още. Оле, Лизардмен. Марк Цукербърг. Цукер. Шезания. Оле, дойде от Нарния, брат. От плахаро излиза. От Кичо. Плахаро от Кичо. И толкова ли ки изявя за короната? Що да кажа? Шо, беше, братия... А що прави за време на короната? Нищо по-судно. Додека беше полицейски час. А бе, не ти продаде перо на тебе Nintendo Switch? Да, не, ни то обаваме заедно. Ти за короната не имаш да правим, бе. Си дома седем и това е, си си дебили. То беше после короната. Па да, ама какво направи те долара ти продава Nintendo Switch за толкова ефтини пари? Не беше ефтино. И колко му го продаде? Колко ти го продаде? 18 долара. Па беше ефтино реално. Сусен, сусите додато си си игри сусен. Какво не е, бе? Той тогава беше залюбен него за това. Тука правим, бе! Пауза, реклами! Реклами ке продължиш шмекането. Пред камерата не се шмекаме. Море от темна простора, някой кеш. Покрени са кеме. О, пръстите лъка, ще ги бъдам за време на инкогнито тап. Олицетворение на инкогнито тап, само темни простори, темни кеш. Точка ком. Инкогнито тап, точка ком. Така ли? Ти имаш ли някои други животни изкуства, ще можеш да ги споделяш тук с нас или за други подкастки го оставяме това? Пък имам доста животни изкуства, ще можеш да ги споделям. Некое интересно? Ева сега, чекай. Интересно. Сегявам се, Кобеме, кай Лоренцо. Отиваме и гледа цял време подкастите. Кай Лоренцо, кога снимаме, Виж, кога филмче снимаме, сегяваш се на това? Отдавна беше това. Ако ти са Фадора беше нещо, седеше на масата. Нещо не ли имаш и Сойоргани се покривахме? Мафияш. Не знам, този Сойоргани че сме гледали. Не, Подоргани, шмек. Не, нещо ми текнуло, ама не се текнуло. Мислам дека нещо глумевме мафияши или духови. Пойма не знам. Мисля, към мафияши бе. Или болесници. Чуто сме били Софедората, сигурно сме били мафияши. Сигурно, да. Болесници не сме глумили. Болесници сме... Болесници. Були. Болесници.
Всички сме болесници, само Христо е болесник. Пошел на пътя. И да си има веко да си. Та, беше яка. Ти е яко. Абе, дъп. Рагели, протокали. Сборове. И коли. Кой не си е гледал гафови, познавай се. Разгледно само я си гледал гафови. Кайо, време, дека се спокаме. Кутиньяро. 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 Бунгеро. Няма, най-сериозно, брат. Сега, некоя сериозна тема да обърнем. Най-сериозно. Оти... Да, пошло до сега. Веруваш ли възмен? Да. Защо? Пък за това, що универсумът е много голем, не може да знаем дали. От тека знаеш колко е голем. Голем, много е голем. Голем, кога го измери? Ти сега ли виждеш дека постоят във земя? Па, да, верувам може защо? Дека постоят, за това, що... Да, на телевизия. Аз съм тук. Не може, не може да сме сами от толкова голем простор. Да, ама не е докажено дека подзвежда. Не, не е докажено. Я не викам дека съм сигурен дека пастота, но верувам дека се големи шанси да пастота, затоа що не е можно толкова голем простор да бидем сами ние. Нещо е... Па не ли ово лето бя докажали дека има стварно възземяни от Пентагона беше излезал? Ама ти овото лава! Ама не, то не... Бай не се бъл! То по, некой по-силен вид на вънземяни иска. Има го те видео на Ютуб. Ако на видеото ке го оставам тук да гледате, буквално таквото вселенската чиния лапш увладу ли се? Ама не, они не бяха за... Не бяха обявили дота за... Добили се! Ама чекай малко, они не бяха... Стемара бензин. А водата! За време на инфлацията, горивото много скапа и няма да пълним. Бе 95 като 90 денара, 100 и нещо денара. Зато на дизел ки си преферал, по-ефтино е. Е, дизел, не знам, по-скап, не ли? Не, по-ефтино. Дизелчето е по-ефтино. И ще ти кажеш ти за вънземяните, ако слета сега тук на нашата тераса еден вънземянец, ако дойде... Нека бим Джо Роги. Ако слета вънземяне, ти ги биш Джо Роги. Ако не слета, да биш Джо Роги. Ама не, то не беше дека... Потвърда дека постоят вънземянци тук, дека НЛО постоя. Не по атлетички обект, дека стварно имат видео, дека не знаят чило е това летал. На перо е. Това е на перо е. Летам с ракетата. Перо е бил на тия летал. Перо е летал, а знаеш кога ракета, ще от цървените ракети от църтани, така че са нифи, лето са нифи. Какво на лунито от 6, така иде. Ева, твоите ръкавици. Акми. Твоите ръкавици, боксовските ръкавици. Отдека ги купи тия, брат. Сликане, може ли ми сликаш да ги пратиш? Ако на Бакс Бани ръковицата. Ако ги най-дам, сега да знам как се ставя. Ама брат, видео на интернет. Как ги най-дам, ги най-дам, от интер ки ги става. Ти ги най-дам, ти ги сликаш. Като викнам към мен, ти си ги най-дам и ти ги сликаш. Я нямам намера, я искам нямам намера да се замарам да ги тражам. Ако ќе проверам на едно место, ако ги има, има ги, ако не има... Само на едно место. Само на едно место, затоа шо ако не си на тоя место, не знам кай си. Ги най-дам на Google Search. Луни Тунгс? Буквално, буквално, брат, ако ги видя, брат, шекнас. Абе, нец. Ама не, да ти кажем искрено, и мен ако ми стигна, и аз се шекнас, защото не изгледа така на сликата, изгледа баш како боксерски ръкавици. Па да, бе. Дека съм ги поръчал от некъде, поема не, некъде от 3 за 100. Абе, пак сбавя ти и претел на тебе. Видел ги дома, изчекнал си. Е, шо, ало? Ама буквално така беше, викам, за бац, ебе, ви са добри ръка. Абе, после макар не буксираш. Кой ги стави? Као ти на филмите от 30-те години. Знаеш ли ги тия са музиката, познаеш ли от, да. Църно-белите. Да. Ама не, воло, ко Бакс Бани беше. Воло, то не беше това. Реал. То не ни беше това. То не беше това, чакай. Мудри зборови со Христо, то не беше това. То не беше това. Абе, Яков, Яков, бе. Още шо не доживяте от твоя живот? Я усетим, дека имаш ли много прашен, шо сегаш да ме прашиш, ама много се... А, то с другия подкаст. Я, ако почвам да поставам прашения, прашения ке останеш. Охо, слушай го, Диоген, бе. Диоми. Шо? Добър си, Перо, добър си. Ама не, във всеки случай, ако... Мисля, дека е добро беше в подкаста, според мен. Според мен! Според вас, ако не е, ставите лайк и субскрайб.
Кой дай, кой дай, ти си главният Христо. Ти ако кажеш дека... Защо бе аз съм главен, брат, аз съм главен. Полти ти тук сите не тепаш, сите не искаш да правя за това. Само пък си скочи камерата. Но сите не си имаш закановарен. Аз съм прав, аз съм най-близо. Аз съм микрофон около. Рънга-дънга. Рънга-дънга. Така прави звук си мой микрофон. Така е брат по природата, кой е най-опасен, тая е главен, а ти си най-опасен. Не, най-скоро, фалаш огледате. Дегата да следят, ако сега ще следят. На Инстаграм. Ако видите на Tinder, swipe right. За среха нямам Tinder, така да, на Инстаграм. Абе, я кажа, ако те видят. Какво ти Инстаграм, кажи? Яков Траянов, Яков.Траянов. Топ. Без топ, само Яков Траянов. Яков Траянов без топ. А на Фейсбук какво те наеда? Ай, молим те, жити се погоди какво може да ме наед на Фейсбук. Нямам поема. Дали е Яков Траянов. Може да е близко. Точно така, зато още Фейсбук е малко. Бумерски е малко Фейсбук. Не, фалшно е, гледате. Надявам се, къде ще пана подкаст, мога да се беше такова за беган. Ако ме викнат. Ще ти викнам, защо не те викнам, ще ги правим. Ще ги ти правя. Ще ги правя. Така да... Това и ставите долу коментари, кой сега да се файна супер.